ли е с партньора да сме на различно мнение по толкова много въпроси, свързани с отглеждането на децата? Караме се дори понякога пред тях, спорим за какво ли не, на каква възраст е редно да му купим смартфон, дали да бъде в частно или в държавно училище. Да, нормално е. Да, ние сме различни личности. Отраснали сме в различни семейства, в различна среда, изградили сме различни ценности и вярвания. Това, което не е нормално обаче, е да нямаме умения как да минаваме градивно през конфликтите и неразбирателствата. Разбира се, никой, за съжаление, не ни е научил на това в училище и съответно ние или се опитваме да избягваме конфликтите, потискаме нуждите, не споделяме мнението си, или пък ставаме ненужно агресивни и настъпателни в моментите на конфликт, защото сме повярвали, че само така можем да постигнем удовлетворение. Да можем да умеем да се справяме с конфликтите градивно, намирайки решение, което работи и за двете страни, да минаваме през конфликтите така, че и двамата да останем с уважение към другия, е едно от безценните умения, на които учим родителите в програмата Трениране на успешни родители. Аз съм Елена Анастасова, психолог съм и щастливите и удовлетворени семейства са моята лична кауза. Водя тези обучения от 2011 година, защото вярвам, че всяко дете заслужава родители, които са минали през тази програма и са достоен модел за подражание от страна на детето си. Когато минаваме с партньора през конфликтни ситуации и го правим по един взаимно уважителен начин, намираме решение, което работи и за двама ни, така ние даваме личен пример на детето си и то се научава да отстоява мнението си, но с уважение към достоинството на отсрещната страна. Ще се радваме да работим заедно и да ви подкрепим в стремежа ви да бъдете най-добрият родител, който детето ви заслужава. Потърсете ни, ще се радваме да работим заедно.